Клуб по плуване Траяна беше представен от 9 състезатели в различните възрастови групи на турнира в Кавала, в който се включиха млади пловци от гръцки, турски и български отбори. Старозагорски таланти Радосвета Иванова, Мартина Танева, Ивайла Ушева, Анна Господинова, Диана Караминкова, Стоимен Донев, Денис Канев, Константин Михайлов и Евелина Иванова грабнаха 5 златни, 9 сребърни и 5 бронзови медала. Най-силното отбора се представи Евелина Иванова, която спечели 2 златни отличия в дисциплините на 100 и 200 метра гръб, както и сребро на 200 метра съчетано плуване, подобрявайки личните си постижения и в трите старта. През уикенда отново 9 състезатели на спортен клуб по плуване Траяна ще се борят за отличие от международния турнир за мората в София, в който ще се включат повече от 400 състезатели.